Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме IP Gamers BG и в момента ще снимаме. В момента съм тук, аз план 1000. Айро няма да се чува. Ето. Той се пише. И в този клип ще направим Enchanting Table и Nether портал. Да, ние сме в привид сървъра Medieval Craft. Вчера ни приеха. Играем от 2 дни, редовни сме. Ако вас приемат, може да се срещнем, да се пранкнем. В момента още никой от другите играчи не знаят координатите сега. Сме много развити. Айрон, малко дъма, които вече ги няма, защото учуха за енчантинга. Да. И Лянша, той с Айрон ще сложи енчантинга и сега би трябва да е на 30 лева, да. А аз ще направя... Да. Ще направя една запалка. И ето отлага поставихме... Не. Те имаме достатъчно материали. Трябваше ширин блок. Да, и готов. Криза. Не чекайте, е криза. Да, Айро не се чува. Може па да извадим някакъв късмет в клипа, па да се чуи. Както виждате, горя сме го. Сигурно знаете, че с него с бандикам. Да. Ако говоря е така не свързано, говоря в момента с Айро. Добре, ако ми кажа някакви неща и му отговарям. Затова... Нямаме ли флинта? А имаме ли гравел? А всяко ще правим. Абе ще поздравам клипа, докато намерим гравел. Здравейте отново, след паузата, виж какво си имам. И тада, нашия Nether портал. И сега ще влезем в Nether. Аре. Да, всяко... Спокойно. Аз се сече коша. Пряко ми се е случил човек Nether портала да ми се спални. И така целият по средата на въздуха и отдолу лава. Да. Гъс. Пак ли отива в холма? Аха. Спокойно, аз съм в Недъра, няма се откая докато не съберат.
Аз съм събронирал. Айран броня, стигаме. То за Ендър Драгона да ти стига куча една броня. Съм... О, аз ли път гледах един клип. Някакъв само с снежни топки. С снежни топки. Без броня победи Ендър Драгона. Цял инвентар снежни блокове. Ако иск... Ами няма да оживея. Може да направим някой пошика за Fire Resistance. О, аз да не се загубим, тук ще сложа един waypoint на портала. Еми то чува ги лаги, ама... Аз ще го направя. Nether портал. Сега... Нали значи е да чуят. Да знаете, клипа може да спре всяка минута. Ще видя колко остава до края. До края остават малко време. Ще го спра, когато стане на 9-та минута. И ще се върна, като съберат 3 лева, което ще е скоро. Гледайте, 27 съм. Ще енчантим е тая кърка. Ако се падне форчан, яко, ще енчантим пред вас. И ако си мислите, че сме някакви читъри, в този сървър няма... Той от гаста ли? О, мага! Какъв е този малък пигмен, бе? О, я да му видим черепа. Омага хиперяк. Гай ти бе, яке. Ой! По-полека, бе! Чикибоец! Тук има един газ чикибоец. Би го, е! Чули я, мангал. Аре, почти ма целищите. Ами гаствайте са нубове, вече. Това са махна, па. Гати гаста. Ички боец. Идвай вена. Може да живем нищо. Два гаста, леле, ние сме късметли, бе. И пак казвам, може да не говоря не сором, ама това е защото говоря